много. Нищо не сме снимали, аз съм го включил. Я съм го включил, не е снимало. Абе, ти какво... Маге, що ти спомня, бе? Времето специална експо. Не, ти спомня кое било? Ето не мога да гледам. Леко как пудра една до това. И он стоя, Едно прави тук рапът едно... Сило има, сило. Не, от едно голямо животно. Някой като го думне, Тук нека да му фане забие... Какво е? Надпеле го. А, умрен. Айде, давам я, за това ида. За това ида, за това. Дай, бабня, ти нямаш маша тука. Една маша не си туриш тук. Имаш ли маша, бе? Че, иди да ще отдолу маша. Аре бе, вземи го патето, бе, давай. Лопатето. Нема там маша. Една маша тук, он е пак донесо го долу, са не ми текна. Да донеси и донеси на ново. Мани, как се, дай го взимам време. Мани, Стига бъди такова. чекай с нещо хвана, ма нема също. Капано, така да те рапне, ево ти изводи. Колко е всичко троши един момент. Нема аз и маша тук си. Ти маша, да? Така без машите не Не може, ама те машите. Оле пак я се взема, вече не имам това и се отваря седмич. И ви изправи деца. Горе ми го Това защо се преса, я? Те така от самало, от стари времена, адет. Първо герната да му пушиш. От я да не мислиш, съм родена така. От накевност. От баби, от... Чурме ли ви братат? Готово е. Така го ще бъде. Абе, тата го дори мисли така. Трябва да разката го. Така по-лесно. Ай, две ръчета. Да не е толкова нищо. Ама на магарета ли бе? Ако е по-убо, дай ги ти, дай ги бе. Няма да се говорим, това. Супер, много беше смедано, сега ще го ти грее. По-високо, по-лесно, да го леквъста. Да. Дай, релативно. Верно, дай. На дъската ли не ги? Готово. Дръпни малко натам да дъпнем магазин. Още. Това баш удобно. Дай му на помощ. Не съм в центъра. Това, ти се наводиш. Стъпна ли го? Застана си къде трябва. Беше се раз... Не, точно на прековката беше. Жовето. Бомба. И от тук, Мене на работа. нагодили сме го заедно, без диск. Дай.
С това ли че си помили, чепчакче? Това ли? Паци, това да го изключа, а? Не, няма какво снима.